И какво ста хора, съм от KPHD и днес ще направя една рекламна на канала на един Windstorm BG. Много як човек ще ми направи интро, който в скайпа сега се пише, не искам да отварям. Прави интро, за сега има един клип, тези двата не се бръчват за интро на Fabiolara Proc и неговия. Много яко интро е неговия и на Fabiolara Proc, никакви забележки нямам. И като ми направи той интро, мислих да направя една реклама на канала му. И ето както виждате, сега му я правя. Абонирал се за Mr. Tex Stewart и така най-различни неща. Това от мен е. Довиждане!